500 и тук с мене... Кой сте? Алекс. И как сте разбрали вече, ще има втори човек в канала. Предполагам от заглавието сте разбрали. Това е информативен клип. Вау. Това е да си късметлия, брат. Правиш си канал и на третия ден някой ти влиза в канала. Път такова, хора. Този клип го снимаме за втори път и да. Горе-долу искаме да ви обясним какво ще става в канала. Както сте видяли от първият клип, където цъка GTA и казах аз какви игри ще цъкам. Сега се намесва и Алекс, който ще цъка само Supercell игрите и може би ще има и общи игри, в смисъл може би ще цъкаме Minecraft заедно или някакви други такива игри, които са Double Games. И, да, окей, това е от мен, нека той каже нещо за себе си. Здравейте хора, аз съм Алекс и както чухте от Петър, ще се включа и в неговия канал, ама няма да снимам от компютъра, ще снимам от телефона. И да, това е всичко. Защото няма да си позволи хубав интернет. Да, и това е всичко и само ми се направи това. Не чакам. Няма смисъл да цъкаш сега. Само чакаме, ще направим една атака, ще видим той как ме атакува, да видим дали базата ще издържи на неговата атака. И това е всичко, което ще кажа, само да изчакаме. Сега ще атакуваме, ще видим какъв противник ще ни западне. Ау, то някакъв... предимно пак ще атакуваме само с арчерки от всички страни, защото... Аз ще помагам в ходителите в гейминг коментар, защото... О май гад! И малко ще помагам с тактики, защото като гледам колко хубава атакова, просто нямам думи. Ще го вземем с една звезда. Да, за късмет. О, тук Теслата прицака много я. Зариш. Обаче арчерката продължава да се бие и сега тук ще умре и тя. Бум! Така че... Аляхо. Ето гледате, взех Мисля, го че с си една го звезда. видил. Сега ще кажа. Базата е хубава. Да, победил си го. Сега ще видим другия противник как е атакувал. О, 42% е направил само. Ще забърза малко, защото... Да, Да, дай му по 4 направо. на 4. Като гледате, той напада с... Е такова с барберени, арчерки, Да. е изчакал барберените да свалят дефенза, горе-долу, нали? Обаче все Не му пак... се е получило. Да, не му се получава, Алекс има доста добра база. Очаквайте следващия клип да ви покажа моята база и може би ще направим някаква битка едно в едно. Смисъл, аз срещу неговата база и той срещу моята. Така че, Всичко... хора, това е от нас за сега. Очаквайте следващия клип. Довиждане, абонирайте се, камбанката, лайкове, коментари. Всичко ни помага за развитието и за това да продължаваме да снимаме клипове. Довиждане и до следващия път. Чао!